Индустриален и логистичен парк Бургас е надежден партньор на местни и чуждестранни инвеститори при развиване на нови и разширяване на съществуващи производства. Индустриалните ни зони промишлена зона Север и промишлена зона Юг-Запад са стратегически ситуирани до основни пътни артерии и с пряк достъп до пристанище Бургас, летище Бургас, ЖП гара, автомагистрала Тракия. Напълно изградена е инфраструктурата за имотите в промишлена зона Север. Там са привлечени над 35 компании от различни сфери на бизнеса. Размера на вложените инвестиции надхвърлят 90 милиона лева. Територията в промишлена зона Юг-Запад дава възможност за развитие на големи предприятия. Тук парцелите са с големина между 20 и 150 декара и вече се работи по осигуряване на довеждаща инфраструктура до всеки един. Ние предлагаме пакет услуги, необходими за стартиране и развитие на бизнес. Финансови, юридически, технически, експертна и институционална подкрепа, съдействие при обучение и наемане на кадри. Индустриален и логистичен парк Бургас. Инвестиционни възможности за вашия бизнес.